Здравей и на 7 юни, за да кажем честит рожден ден на тези наши приятели, които имат празник днес. И да има разказ за техният основен рожден ден камък, който е зелен жадеит или джейт. Тези камъчета са част от моноклинната кристална система в минералния свят и нефрит или, както е известно в Китай, това камъче, всъщност е едно име на различни минерали, едното е жадеит, другото е нефрит. Нефритът е калциево-магнезиево-железен силикат, хидроксид, който е от групата на фиболовите минерали и е разновидност на актинолит. Факт е, че е разнообразно като цветове камъче, както вече стана ясно, две основни групи камъни. Всъщност в този плейлист тук има и други разкази, свързани с нефрит и жадеит, така че и те може би да бъдат интересни за слушане. Факт е, че имаме много известно камъче. Един камък, който е използван от хиляди и хиляди години назад във времето. Някой казва, че са повече от 6000 години. Което, както обичам да казвам, че камъни, кристали, минерали са едни флашки, които събират една информация през годините. Или когато казвам, че това камъче е използвано от 6000 години, това е, което е доказано от археолози, от изследователи, че той е бил в употреба на човека, но той е тук много преди това. И когато става дума за това семейство, камъни, кристали, минерали и специално зеления брат от това семейство, факт е, че в това семейство има и други цветове, камъни, кристали, минерали, като черен, син, кафяв, лавандулов, оранжев, червен, бял, жълт. И това, което със сигурност може да се каже, че тук има един доста устойчив за употреба помощник, който спокойно може да бъде използван във всякакви видове накити, в всякакви украшения и по начини, по които на теб ти хрумнат. Като нефритовите камъни по принцип са съставени от много силно сраснали и преплитащи се кристали и на нефрит и на жадеит, като жадеитът е силикат на алуминий и натрий от пироксеновата група. И, когато става дума за зеления брат, тук има един, който е много търсен и много уважаван, защото именно императорския нефрит е този, който е толкова търсен и уважаван и колекциониран и използван заради своят наситен зелен нюанс, който пък от своя страна се дължи на високото съдържание на хром. Предвид своят основен зелен цвят и носейки този много мощен, оздравяващ енергиен лъч, тук има един символ на спокойствие, мир и чистота. Помощник, който се смята, че носи приятелство, мир и хармония. И именно тези свойства през годините са го утвърждавали като универсален помощник. Много хора са търсили подкрепа от този помощник, и, както вече стана ясно, той се използва от хилядолетия назад по целия свят. И главната употреба, която са търсили тази сила на този помощник, е била именно за това, че той със своя зелен лъч е свързан с майката Земя и с силата на растеж и на развитие, на изобилие. Именно хората да получават и в своя живот тази миролюбива енергия на благосъстояние, на развитие и на растеж. Защото понякога обстоятелствата и живота могат да бъдат твърде тежки за това един човек да ги понася, но в компанията на един или друг помощник, особено когато става дума за този, нещата могат да се случват по-лесно. Чудесен камък и в гледна точка на професионална подкрепа. Това може да бъде много полезен за лекари, медицински сестри, ветеринарни лекари, всички лечители при поставянето на диагноза като част от техните задължения, също така много подкрепящ помощник за преподаватели и военен персонал. В този плейлист има много разкази, които са свързани с помощници, използващи този много мощен енергиен лъч на растеж. И именно с подкрепата на този зелен нефрит, ти ще можеш да имаш подкрепа да превръщаш своите мечти в реалност благодарение на тази сила на растеж и
отново тази асоциация с градинарството, ние да съдим своите мечти, надежди в нашата градина и да бъдем достатъчно грижовни и търпеливи, да отгледаме това, което сме посадили, за да използваме резултатите от целият този процес и труд, който полагаме. Зеления джейд ще те подкрепя да постигаш спокойствие и мир в твоята среда, независимо колко хаотична може да бъде тя. Ще ти помага да се бориш и да разсейваш и да получаваш добри резултати, когато става дума да чистиш себе си от негативни енергии, така че да можеш да получаваш по-положителни и възвисяващи вибрации. Полезен помощник, особено когато се чувстваш, че може би някой те атакува, защото с негова помощ ти ще имаш достатъчно сили, за да отговориш, ако решиш. И тук, с тази щедра и изобилна енергия на растеж, ти ще имаш един много добър урок за това как да се наслаждаваш на радостта от живота. Ще ти помага да разбереш, че жертвата е илюзия и че когато става дума за духа, няма нито печалба, нито загуба. И именно от тази гледна точка на тази обективност, ти от зеления нефрит ще получиш помощ да се освободиш от мисленето за недостиг. За недостиг, за страх, от бедност, от пари, от алчност и всякакви други симптоми, свързани с вярата, с парите и някакви други мерки за тяхната стойност. По този начин, и не само по този начин, разбира се, ще успокояваш твоята нервна система и ще канализираш различни видове енергии в по-градивен аспект, защото ще ти помага да хармонизираш различни взаимоотношения, които по един или друг начин се нуждаят от подкрепа. Именно чистейки себе си и постигайки тази мъдрост, за която вече казах, свързана с спокойствие и с почистване на страхове, ти ще можеш да се отваряш все повече и повече и да засилваш своята милост и състрадание не само към другите, но първо към себе си. Защото всичко тръгва от нас, за да можем след това ние здрави, силни, мъдри да изявим тези неща в света и към другите около нас. Чудесен помощник, за да се отвори, за да се пречиства сърдечния енергиен център и по този начин много бързо ти да бъдеш освободен от гняв, егоизъм, алчност и други негативни вибрации, за да можеш много бързо да отидеш на много по-високо ниво. И както в електронните игри, в зависимост от нивото ти получаваш различни видове награди. Колкото по-високо ниво си, толкова по-добри награди получаваш. И най-бързият начин да получаваш добрите награди, които искаш, е много бързо да смениш нивото. Като един от простите начини е много внимателно да подбираш своите мисли, своите думи, за да можеш бързо да обесилиш едни негативни модели и навици в себе си и по този начин много бързо да се откъснеш от тази среда, която те е унищожавала до сега. Да, тук има един помощник, който ще ти помага да лекуваш себе си в този физически свят. От друга страна ще ти помага да се научиш да се наслаждаваш на този физически живот. Ще ти напомня да помириш с цветята, да докоснеш някой, който обичаш, да споделяш изобилието на това, което имаш в своето сърце с другите. Като ще ти помага да отхвърляш различни неща от този физически свят, които до сега сте карали да страдаш, с ясното съзнание как да го направиш. Именно тук има помощник, за да се свързва енергията на истинското изобилие и за да се проявява тази чистота в материална форма. И освобождавайки се от различни стари модели на мислене, ти да се научиш да бъдеш господар на своите емоции и своите творения. Помощник с много спокойна енергия, която ти помага да гледаш на нещата от добрата им страна и да си малко по-окуражен, когато срещнеш трудности. Не на последно място, развивайки мъдрост в себе си, ти ще знаеш, че тези трудности, пречки, препятствия, ситуации
се появяват пред теб именно за да можеш по-бързо да преминеш през различни нива и по-бързичко да стигнеш до това ниво, към което си се запътил, за да получаваш тези дарове, които искаш от този свят и от Твореца. Един прекрасен зелен нефрит, за да привличаш по-добри приятели, по-лоялни партньори, именно защото ти ще си достатъчно почистил себе си, достатъчно добър партньор за такъв вид взаимоотношения. Един чудесен помощник за лечение на всякакви взаимоотношения, които по някакъв начин са функциониращи незадоволително. И помощник, който вдъхва в теб една мъдрост, за да знаеш, че когато искаш да създаваш едни отношения, ти трябва да дадеш енергия от себе си в тези взаимоотношения и по този начин да подхранваш своята душевност и своето сърце. Друга страна, в енергията ти да виждаш ситуациите ясно, обективно, да не се разсейваш от, да кажем, това, което е било обичайно до сега при теб като мислене, когато си бил по-натоварен с негативни емоции, защото вече ще си по-освободен, но в процеса на твоето развитие ти ще бъдеш и по-насърчен да гледаш на живота и да виждаш системи, модели и да решаваш едни или други проблеми, задачи по правилния и съответен за тях начин. Един много насърчителен камък е зеления ефект, когато става дума за толерантност, приобщаване, практичност, за да можеш да разделяш различни сложни идеи на по-малки, по-управляеми парчета и по този начин по-лесно да им действаш и да им въздействаш. И като камък на вдъхновението, по-често да откриваш правилното разбиране към положителни действия. И с развитие на едно спокойствие ти ще може да водиш твоя живот към просперитет. Като просперитет, тук най-малко разбирам финансовия, а глобално в положителен аспект на твоя живот. Камъче, което е изпълнено с много ярка енергия и ти, когато решиш да допуснеш този помощник в твоя живот, можеш да придобиваш тази негова енергия, именно когато бъдеш в нейния обсек. И затова в различни разкази за кристали, камъни и минерали винаги много често казвам, че за да може да имаш ефекта от един или друг помощник в своя живот, е добре той да е продължително дълго време в твоята енергийна система, било като накид, било като декорация, било като камъче в джоба или под възглавницата. Това всеки сам решава за себе си. Стига да е достатъчно грамотен и образован и информиран за това какви са свойствата на този помощник, който иска да използва. Те е един безопасен камък за употреба, но има други камъчета, които не са толкова безопасни, затова човек трябва да се информира кой е неговия помощник, как да се грижи за него, как да предпазва себе си. Този начин разходката да е по-успешна и по-приятна. Когато става дума за един или друг енергиен лъч или за цвета на един или друг наш помощник, в случая този зелен джейд, зеленото може да има различни нюанси. Може да е светло-зелено, може да е по-плътно-зелено. Едно от другите имена на нефритът е камъкът на сънищата, тъй като помага да се освобождават различни негативни мисли и раздразнителност и успокоява ума. Като по този начин ти дава едно стабилизиране на твоята личност, интеграция на ума с тялото, стимулиране на различни идеи, за да може да се случват едни задачи по-лесно и да се изпълняват по-лесно. И както вече споменах, той е достатъчно безопасен, за да се използва по всякакъв начин, дори ако решиш да го поставяш като решетка около себе си или директно върху физическото тяло, върху някой от енергийните центрове. Камъче, което винаги представлява благородство. И тук става дума както за ранг, така и за идеали. И тук имам един помощник, който със своят зелен лъч е камък на изобилие, който представлява потока на божествената енергия в тази реалност на нашия живот, като ни дава хармония и щастие, както в работен, така и в семейен план. И ни подсеща, че сме част от едно огромно и неделимо цяло.
От гледна точка на енергия на талисманите, тук има един пазител и един хармонизатор. И в духовно отношение този помощник е тук, за да пази твоите вярвания от съмнения, като ти помага да останеш верен на своите идеали и да ги укрепваш чрез силата на твоя характер. От друга страна, като хармонизатор, той ще насърчава твоите усилия в това да преодоляваш различни трудности, да търсиш хармонични взаимоотношения в рамките на по-голяма общност и група, като затова ще търсиш лостове като разбирателство и сътрудничество. От друга страна, ти използва енергията на дървото. Винаги можем да търсим да добавим един или друг камък към тези наши помощници, които имаме. Аз имам една основна теза, че е добре да се търсят заземяващи кристали, минерали на първо място, когато става дума за сдвояване, като това може да бъде и пушен кварц, това може да бъде и титурмалин. Какво е твоето любимо камъче, за да използваш като заземяващо към този помощник, ти си знаеш най-добре. И когато си достатъчно добре заземен, вече можеш да търсиш много и други комбинации, като цитрин, тюркуаз, един лунен камък. Всички приятели на зеления лъч в сърдечната чакра, като зелено и розово, като розов кварц или зелен турмалин или концит. Хубаво е човек да знае своите основни рождени камъни, да знае своите лични рождени камъни и след като тъй или иначе всеки един от нас има свои любими камъни, които е срещал в този живот, а може да си направи своята лична най-правилна комбинация и по този начин да дърпа по-бързо напред. Днес, на 7 юни, вече знаем кой е единият от основните лични рождени камъни за деня, именно зелен джейд, жадеит. Всички, които празнуват днес, на здраве и до нови срещи!